ще се научиш да осигуряваш качеството на софтуера, да владееш ръчното и автоматизираното софтуерно тестване, да се научиш да откриваш и да докладваш бъгове в софтуера. Ако отговорът е да и се чудиш откъде да започнеш, в софтуера ние имаме истински задълбочена цялостна QA програма, точно като за теб. Аз съм Светлин Наков и съм основател на Softony. Заедно с подбрани топ QA инженери от софтуерната индустрия, ти каним в най-силната, професионална, цялостна и задълбочена програма за обучение на QA специалисти в България. В програмата ще откриеш всички тънкости, техники и инструменти в QA инженерство. Това ще помогне да развиеш ключовите умения, необходими за твоето професионално израстване, старт в кариерата и да достигнеш до върховете, които си набелязал. Едни от най-отличителните предимства на QA програмата са следните. Първо, получаваш качествено, достъпно и силно ориентирано към практиката обучение, с което усвояваш ключовите умения за QA професията. Второ, обучаваш се по метода учене чрез правене с топ преподаватели и практици от QA индустрията, които имат доказан практически опит и топ лекторски умения. И трето, задълбочен учебен план, разработен съвместно с най-успешните компании от софтуерната индустрия и експерти от IT сферата, който отразява най-съвременните тенденции, практики и технологии от QA индустрията. Той има за цел да подготви курсистите максимално добре за тяхната първа работа като QA инженер. Програмата преминава през 4 основни стъпки. Стъпка 1. Започваш с безплатен курс QA Basics. Той трае само месец и ще ти даде представа за това дали тази сфера ти харесва. Стъпка 2. Следва 4-месечният модул QA Fundamentals. Там ще надградиш основите, които си придобил и ще се научиш да тестваш софтуер ръчно. Стъпка 3. Преминаваш на следващото професионално ниво в QA сферата, като изучаваш автоматизирано тестване. Тази част от програмата трае 12 месеца и силно ти я препоръчваме. Тя ще научи не само на всички автоматични инструменти за бекенд и фронтенд тестване, но и ще те превърне в търсен кадър на пазара на труда. Стъпка 4. След като завършиш програмата и събереш необходимия брой кредити, може да се възползваш от индивидуално съдействие от кредитния център на Softuni, който работи пряко с над 100 водещи IT компании. Много практика, работа по реални проекти, менторство, общност от хиляди студенти и споделен опит от най-добрите в сферата. Това е цялостната програма по QA инженерство на Softuni. QA програмата е подходяща за абсолютно начинаещи, както и за хора с минимален QA опит. Тя е отлична възможност за всички тези, които искат да сменят настояща си работа и професия и да влязат в IT индустрията успешно. Искаш ли и ти да станеш част от QA професията и да получиш реална практическа подготовка, за да отговориш на изискванията на работодателите от софтуерния сектор? Искаш ли да получиш цялостна подкрепа по време на целия процес от своето обучение от старта до започване на работа? Кандидатствай за цялостната програма по QA инженерство още днес!